Днес не се случи нищо голямо. Автобусът пак закъсня. Кафето беше малко горчиво. Един човек ми задържа вратата и без да иска ми оправи деня. Преди се чаках нещо да се промени. Нова работа, нов град, нова любов. После разбрах, че животът не идва наведнъж, той идва ден по ден. Ако днес не беше съвършен, няма нищо утре, пак ще изгрее и пак ще имаш един ден повече да станеш човека, който искаш да бъдеш. Понякога най-голямата победа не е да стигнеш пръв, а просто да не се откажеш, когато никой не ръкопляска. Не измервай живота само с големите моменти, измервай го с хората, които са те накарали да се усмихнеш, когато най-малко си очаквал финал, когато един ден се обърнеш назад, дано не помниш колко пъти си падал, дано помниш колко пъти си станал и че всеки път си продължил напред.